Здравейте и благодаря за вниманието. За мен е изключително приятен моментът, в който ви приветствам на официалното откриване на сезон 2010 на веригата турнири по плажен волейбол MTL Beach Masters. Надявам се, че много от вас са запознати с изминалите турнири и атрактивните битки на пясъчните кортове. MTL Beach Masters 2010 ще включва три турнира по плажен волейбол на територията на България. Турнирът, който ще открие сезона тази година, ще се проведе в град Кърджали. Както знаете, това е една от най-силните бази за развитие на този спорт у нас. 15 и 18 юли в град Варна ще имаме удоволствието да приветстваме участниците в международния турнир CED Challenger, представен от Entel. Там ще видим и мъжки, и дамски двойки. И така, финалът ще видим на 4 и 6 септември в град Пловдив. Това е финалът, както ви казах, не само на MTL Beachmasters, но и на държавното първенство по плажен волейбол. Участие в основната схема на националните турнири ще взимат най-добрите 12 мъжки и 8 женски български двойки. 16 мъжки и за първи път 16 женски отбори ще се борят за титлата на CED Challenger presented by MTL в Варна. И сега моля за малко внимание. В тези трудни за спорта и за бизнеса като цяло времена, в рамките на трите турнира между най-добрите играчи ще бъде разпределен награден фонд от цели 120 000 лева. Моля вашите аплодисменти за всички, които направиха това възможно. В рамките на тази състезателна година 2010, веригата турнири по плажен волейбол MTL Beach Masters, отново моля за малко внимание, е домакин на най-големият чаленджър в Европа, дами и господа. Това също заслужава отново аплодисменти за всички, които работят по организацията на това невероятно събитие. След три изключително успешни сезона, веригата турнири MTL Beach Masters и тази година ще привлече най-добрите състезатели на България и ще даде възможност на голям брой аудитория да се наслади на живо на един от най-атрактивните и зрелищни летни спортове. През изминалата 2009 година България за първи път бе домакин на турнир за мъже с формат CED Challenger European Volleyball Confederation, за тези от вас, които случайно не са разбрали абревиатурата CED. Година по-късно усилията на организаторите и спонсорите ще се затвърдят с нивото на този голям турнир, който за първи път ще съдържа в основната си схема състезатели от топ 20 в световната ранглиста. Наистина това са много, много сериозни неща, за което след малко ще чуете и хората, които са отговорни за тези големи успехи. В допълнение, тази година в турнира CED Challenger, presented by Entel, ще бъде включена и на преварата за жени.